Здравейте! Дойде време за снимането на видеото за това как се подрязват растенията боровинки. Обещано и дадено, както се казва. Ще обясним защо е хубаво да се режат, защо ние го правим по този начин. Така че се надяваме да ви е от полза. Ако имате въпроси, очакваме в коментарите на видеото. Айде! Здравейте! Нека сега покажем какво правим днес. Здравейте! Какво правим? Режеме боровинки, защото сега е момента до към края на март да ги изрежем и да ги подготвим за сезона. Какво правим? А колко сакси имаме да режем? Грубо около 3000 ни остават. Около 3000? Колко си? Около 600 някъде. 500-600. Добре. И защо е хубаво да се подрязва? Какво правим? Махаме всички стари такива клонки, които вече миналата година са родили и са имали плод. Ето тук е имало плод и сме го обрали. Това е съхнало. Няма роди тази година, с това го махаме. По-бавничко, за да мога да показвам, да. Махаме всичките изсъхнали. Махаме всички, които сочат навътре. И ще е трудно да се берат, ако има плод. Махаме всички излишни ето такива, които реално ще натрупат много цвят на самата боровинка, но плодът ще стане много дребен. Затова ограничаваме пъпките общо взето, колко ще оставим, за да могат боровинките да станат сравнително едри и да може самата боровинка да изхрани всичкия плод, който ще се формира през новия сезон. И така сега леко по леко махаме. Ето тук това старото го махаме. Примерно ето това тук, вижте как отива тук надолу. И като цъфне и има плод вече, ще се наведе и няма да стане, ще опре в земята. И не е хубаво да го имаме. Така, това махаме, тези тук махаме. Това е съхнало. По-бавничко да може. Тук ще отиде навътре. Така. А ти как се научи да го правиш това нещо? Откъде е взаимство? От интернет гледам разни клипчета на други боровинкаджии, които се занимават с това и имат опит. Ето сега вижте тук. Вижте това. Не е кучето. Това е съхнало миналата година, имало плод. Това го махаме. Тази малката я махаме. Това тук вижте как идва тук насам навън. И като направи плод и ще увисне ето така. И другото, което ще ми пречи да минавам с трактора да кося или с мулчер, с каквото минавате вътре в междуредието. Затова вземаме по-голямата ножица и директно тук малко. Директно го махаме този целия клон. Така. Сега тук махаме от това. Махаме и те изсъхналите. Така, така. Ето това тук. Така. Това тук пак го махаме по същата причина, защото чак увисне тук. Това го махаме. Това тук, за да не стане много плод, махаме едната пръчка. Това тук е някакво старо изсъхнало. Всички тези старите изсъхнали се махат, за да може да се поднови самата боровинка. Ето вижте сега това тук е издънка, която реално е пуснала, за да не израсте просто една дълга пръчка нагоре. Сега правим ето така. Подрязваме тук, за да може да пусне ново разклонение този сезон, за да може до година тази като пусне разклонения, ето тази цялата старата, до година ще отрежа отдолу и по този начин ще поднова самата боровинка. Ето тук имаме още един израстък и него ще го оставим. Тук другия ще го махна, защото няма нужда да имаме толкова много израстъци. И реално оставям 2-3
Ей тук тези даже ще ги махна тези двата, въпреки че съм ги оставил. Ще оставя 4 нови клончета, които този сезон да се разклонят, за да може до година да махна някои от тези старите, защото те вече са родили и ще тръгнат вече прекалено много нагоре, ще стане прекалено висока боровинката и подновявам, пускам от пролета сега за този сезон, оформя новите за до година, които вече до година ще имат плодни пъпки, за да могат да родят до година. И така, това е общо взето. Сега в момента тази боровинка е подрязана вече, готова е за този сезон. И така. Добре. Ако има други въпроси нашите приятели, ще ги добавят в коментари в видеото в YouTube и продължавайте да ни следвате.